Отварям учебника. Мощен, уверен, нощем и денем 247 за повече дебнем. Често се случва да соча със среден, порочен и дребен. Редя като псебен до някаква степен пред мене оставаш наведен. Аз съм суров, на схемата верен, от люка до гроб на системата среден. Брат, кръговрат ежедневен, намалени са тон колоните. Шо сте кретени и толкова сможете. Ще изпрошиш ли, после болно щепиш лемето влиза да покаже просто фокус, че по принцип тихо дете, освен когато пуснати са битовете. Батко и де факто я възпита добре, аз си го слагам, тя не пита къде. Скрито каше, набито джудже, няма тако нещо като зашито уше. Смешко от твоята чета ги е шубе. Изведнъж накълцан си с ножица, идваш мъж, ма си тръгваш госпожица. Конкретно директно от морската столица, ма френдо. Фащай бонуса, в подлеза или подноса. Нямаш представа, ко ще ти поднеса. В подлеза или просто фащай бонуса. Отварям кутията на Пандора на пазара. В главата ми е кантора, в ръката ми кантара. Всеки шора кара, аз паля втора мара. Сори комисара, аз съм горе да удара. Очите светулки се дигат по шилки. Хора с качулки, дирят мешилки. Други с патрулки, питат за билки. Чукат се булки, чупят бутилки. Какво да ви кажа за историята на рапа? Аз съм нещо като втория брат бас. Чупер е брай, който цапака са джапаката. Ей брат, напаката, ей град, стига драпа. И викам на полицейките, те кит. Кура ми е бешит, ма няма да е бекит. Таре беше смешник, коне беше лешник. Какви са тия униформи бахта от дрешника? Вчера пих водка с новото капи кеш. Оня ма гледаше къс сляп и спеш. Оня дето прави чалга рап и е смешен. Той не е вчерашен, той не е днешен. Satisfaction, ей satisfaction, rap inspection. Ще искат и direction. Слушах новия албум на Negro Nation. Все едно гей ще ми пее за гей колекшн. Импулс епизод 1.